А къде са твоите обувки? Твоите обувки къде са? Това са на Тачи. Това са на Тачи обувки. Къде са твоите? Къде са твоите обувки? Къде са обувките на дете? Къде са обувките? Абе не можеш да ги обуеш, бе. Тия са на Тачи, мам. На Тачи са. Къде ги носиш? Преместваме ги тук. Ама цапът е така. За сега. На Тачи, мама, дай ги, ще ги дадем на Тачи. Не. Моля ви се, подредете си обувките. Айде, бързо. Бързо подредени обувките да ги видя. Борис, подреждай ги. Обувките от научно споделение. Само да не си щупят.